Приказките на Ники и Янди. Принцесите с скъсаните пантовки. Имало едно време един добър и справедлив цар. Той имал 12 дъщери. Те били красиви и умни, но много своенравни. И много потайни. 12-те принцеси винаги били заедно и спели в една и съща стая. Вечер, когато си лягали, вратата се затваряла с 12 резета и 12 ключалки и никой не можел нито да влезе, нито да излезе. Но на следващата сутрин пантовките на 12-те принцеси били изтъркани, сякаш те били ходили някъде много, много далече. Всяка сутрин принцесите искали от баща си нови обувки, но никога не казвали къде били скъсали старите. Царят се чудил какво ли правят дъщерите му, та всеки ден съсипват по чифт обувки. Ама нали е заключено? Нали няма как да излязат? Мислил си той. Правил какво ли не, за да открие тайната на принцесите, но всичките му опити останали напразни. Накрая царят сложил стража пред спалнята на дъщерите си, но всичко си останало както преди. Сутрин обувките все така били скъсани, а стражите се кълнели, че не са забелязали нищо необичайно. Тогава царят разгласил: който разкрие тайната на дъщерите му, ще се омъжи за една от тях. В двореца се явили 99 принцове от 99 кралства и царства. Всичките се опитали да разберат къде красивите принцеси късат нощем обувките си, но никой не успял. Един ден храбър войник, който дълго бил на война, се прибрал у дома. Минавал през една гора и видял бедна старица с тежък сноп дърва на гърба. Помогнал и да пренесе дървата, и докато вървели към колибата на старицата, тя му разказала за принцесите и за наградата. Дали да не опитам късмета си? Замислил се войникът. Кой знае, може пък да успея. Не е толкова трудно, казала му старицата, но помни едно. Когато принцесите ти предложат вино, не пий нито капчица. Вземи и тази мантия, тя е вълшебна. С нея ще бъдеш невидим и ще можеш да ги проследиш без да те забележат. Войникът ти благодарил и тръгнал към двореца. Царю, ще се опитам да разбера къде ходят дъщерите ти нощем, поклонил се той на царя. Ако имам късмет, ще стана твой зет. Царят го посрещнал щедро, а вечерта го завели пред вратата на принцесите. Там една от девойките му предложила кана с вино. Той се престорил, че пие, но тайно излял виното и не близнал нито капка. После се престорил на заспал и шумно захъркал. Какъв глупчо! Развеселили се принцесите. И какво си въобразява? Принцовете не можаха да разберат тайната ни, та някакъв войник ли ще го направи? Те облекли най-красивите си рокли, срезали косите си и обули новите си обувки. Полунощ най-голямата сестра почукала по леглото си и то мигом потънало в пода. Открила се тясна каменна стълба, една по една. Принцесите тръгнали надолу по нея. Без да губи време, войникът наметнал вълшебната мантия и тръгнал след тях. Толкова бързал, че по средата на стълбата настъпил роклята на най-малката царска дъщеря. Тя извикала и сестрите й се обърнали. Някой настъпи роклята ми, обяснила им тя. Така ти се е сторило, побързай, закъсняваме. Стълбата водела до една разкошна градина с дървета с сребърни листа, които сияели с мек блясък. Войникът си рекал: я да си взема клонче, та да се знае, че съм бил тук, и си отчупил едно клонче. Повървели още малко, стигнали до друга горичка, където листата на дърветата били златни, а после до трета, където листата били чисти елмази. Всеки път войникът откъсвал по едно клонче. Той следвал църкините съвсем отблизо, но заради вълшебната мантия те не можели да го видят. Скоро стигнали до голямо езеро. На брега му чакали 12 прекрасни принцове в 12 лодки. Всеки от 12-те принцове качил по една принцеса в лодката си.
Невидимият войник едва успял да скочи в последната лодка. Принцовете откарали принцесите до другия бряг на езерото. Там се извисявал бляскав замък с голяма бална зала. Засвирила музика. 12-те принцеси и красивите принцове се понесли във вихрен танц. Танцували цяла нощ, докато грохнали, а обувките им се поразкъсали. На разсъмване принцовете откарали принцесите до другия бряг на езерото. Те се сбогували и тръгнали обратно през алмазената, златната и сребърната горичка. Щом стигнали до стълбата, войникът избързал напред, свалил мантията, престорил се на заспал и захъркал толкова силно, че принцесите се разсмели. Сутринта войникът се явил пред царя, показал му 3 клончета и му разказал какво бил разбрал. Тогава царят повикал дъщерите си. Като видели, че войникът наистина ги е следил, те разбрали, че няма смисъл да отричат и признали истината. Войникът не бил съвсем млад, затова избрал да се ожени за най-голямата дъщеря. Тя се съгласила охотно, тъй като той бил умен, смел и красив. Двамата заживели щастливо, а след време войникът станал добър и справедлив цар. Това беше още една от нашите приказки – приказките на Ники и Анди. Пожелаваме лека нощ на всички малки слушатели и ви пожелаваме да сте все така послушни и усмихнати.